Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на FIFA 21. Играя играта за втори път тази година. И като цяло решихме да направим епизод, тъй като е така на майтап, искахме да си направим един матч помежду ни. Става дума за аз и Алекс, също Монстъра и Коцака. И причината, поради която успяха да ме навият, е, че чух, че Монстъра ще играе, а знаете колко е забавно с него и футбол. А пък знам, че има и хора от вас, които искат да гледат FIFA, така че ето, получавате го. А ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG и да не забравите, че тази вечер съм нажило във Facebook страницата ми, като нямам никаква представа по кое време ще започна. По принцип плановете ми бяха за 16:00, но тъй като няма абсолютно никой, а сам знаете колко не ми си играе, така че най-вероятно ще започна малко по-късно. Другия вариант е, ако не ме следвате, да отидете да ме последвате и да си включите известията и то ще ви излезе само. А сега ви пожелавам приятно гледане. И двамата тук, влизайте сега при мен. Аз сте ви лантапвам си ви кира пак, скуца ме бах и добрия злодея. Аз съм сам и си пея там. Алекс, ти се получи фристайла. Не, не. Ама възстане напред са онлайн, няма как да те поканя така. Аз ще я покажа да типа бе хора. Защо си офлайн? И какво като? Недостъпен съм. Недостъпен е. Ето, на какво се смеете бе? На аутизма на монстъра. Какво каза? Аутизъм или Юджин. Не съм казал нищо. Изтрих Apex и продължавам да идва. Няма отърване от тази игра. А, продължава бе. Даже не да ви дай, да почвам да вземем играта на компютъра. Монстър, сподели екран. Явно си голям инвалид. Щом един апдейт не можеш да спреш. Така. Айде, пока нима. Ама, аз мога ми с монстър, съм много зле. То, който иде с монстър, ще е зле. Айде! Айде, мачкаме ги! Ей, не е честно! Ехе, фау! Как? Няма фау! Спонко, спонко. Ева победи, че ме деба, как се спънат моя. Не се е спънал, направиха му шпагат. Не! Алекс! Дуспа! Алекс, какво правиш ме, брат? Нали играеш? Изи, изи, изи. Той изпуска! Не! Той изпуска! Брат, защо би монстъра, не? Знаеш какво стана? Избра го перфектно фърба, той е крив между другото. Защото аз беше, която беше всъщност. Ами той Алекс се опитал да се... Контролера ми пак спря. Не му я взимайте, не му я взимайте, не му я взимайте. А, мисля, че ми паднаха батериите. Айде, това ми кабел. Пауза, брат, нямам кабел ти казвай. Добре, как точно сега ще спрат батериите? Оф, коце! Ти е набързо вземам ни батерии. Джойстик не е зареждан от 3 месеца, така че и на мен мога да ми спаднат, да ми свършат, да ми умрат батериите си. Някакво на всички по едно и също някакво дрените ни умират и лято печели. Мислям да ям шиница, ако ми умре контролера. Ай, единствената игра, където се научиш да бия скапани дуспи. И знам как да го направя. И това не е оцени сам. Еми не може да я оцени сам. Айде бе, котото в Бургас батерии ли нямат? Даже силата му нацели. И той аз не можа да оцени самата топка. Абе, ритна я. Да, аз видях как я ритна хубаво. Айде си направим футбол на живо, едно в едно. Аз и монстъра. Да, брат. Аз дето... На футбол никога не съм бил добър. Аз мога да си ползвам моя ляв крак да убия някой. Не, аз не си, аз не. Прете ли топката, бе, мизерници! Чакай, ей, панар, наше е! Наша беше! А панар реши ми, куцака му спрят това и после минахте през какъв. Аааа, ваш проблем. Ами да, пак трябва да е наша така. А, как ще Алекс! Ма той не спря, не може да спри. Ей! Котсто с задни ножи си тука пода. Монстър, пускам ти, ти си, ти си! Той е, да. По-мощен удар, бе.
Къде я прати, бе, Чочко? Кво беше това, бе? Срата! Стой, долу! Ей! Това ми щупи главата! Да, брат. Алекс, карам я! Давай, че си сме, няма как да ми карам. Искаш да се пробваме. И ти искаш да ни контузиш от тези. Абе, един контузен има кове. Знаеш кой ще си го спъна, ето. Ари, бе. Няма да вкараш. Ей! Или вредата, това е това. Не, беше близо на тази, дори не се поклати, брат. Шелви. Лошо! Дай ми! Или ми притеснява... А, бе, брата, преде, бе! Тапанар! Вратар! Моя Зле, как? Абе... Аз не разбирам, Алек, как бърз толкова... Как бърка толкова много пасовете. Той не ги бърка, просто играчите са слаби и не правят. Аре, бе! Айде! Би казал, че е твърде трудна задачата за мен. Кой, аре, по-ши игра с монстъра срещу вас двамата. Аз няма да играм с тега. Давай! Ииии, как ми я куцна! Ооо! Това беше в бъбрека. Прибия монстъра, не той да прибия. Мора те не би! Няма да си дам. Първо ме карате да играя нещо, което не мога да играя и си няма представя как се прави. Това го казваш всеки път да играем FIFA от години. Играя FIFA от години? Аз кога влизам да играя FIFA, само като си имаме? А аз кога влизам? На колко месеца са сте клиповете ми, кажи веднага. На 5 месеца. Даже един да ги бъде помина. Котсто трай хард мод! Да, аз сега ще имаш това на лесен гол, нямаше да го направим. Let's go! Аре бе, тиче бе! Не, исках друго да направя. Бива ли аз да правя хубави неща и накрая просто играта да ми каже нека? О! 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 Човек! На мене бутона ми за центрирането е пропадал навътре в джойстика. А няма такава красота, се оказва да подаде първото, а тапанар не може да подаде и ще си я забива. Опа, красота! Дол! Айде! Айде! Защо ме накарах трябва да игра това? Ти се съгласи! Първоначално бяхме с други отбори. Стига съм с пълно нашия! Муната не би. Нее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 еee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 
човак! Надушвам три, надушвам три! Така. Изи, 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 три, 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 три! Това нещо си изпусна крака, май! Така. Усъкатиха го. А, не знаех, че така ще стане. Сам, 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 сам! Айде! Айде! Не, аз няма да говоря за мен от тия тъп клипа, защото ме дразни. Какво да направи? Нали губиш? Не, аз си подиграеш, брат. Значи не мога да играй и се правиш, все едно съм казал, че някога мога. Алекс, лакомиш се. Я да видим. Перфектен удар. Не то! А така. Да, видях. Беше в засада. Да, точно. Еее! Брат, то мора, успявай да го прескочи! Добре. Ми, надявам се да стане. Айде! А така, тръгвай си, тръгвай си направо, излизай от терена. Това се свърши с тейце. Мога направо си тръгвам. Ехо! Коце не дей! Абе, глупендер, защо ми спаси топката, бе?
Опа! Мале, мале, мале. Този матч накрая стана болезнен за тях. Аз лично много се забавлявах и се чувах през цялото време. Ако и вие сте били така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!